Дойди свисти до тычки! Три! И бранчи си! Сашим е комбоке дели. От понеделник на репетиции. Трешне! Всеки! Сашим е комбоке дели. Имам 40 20 кукани. Щях да правя рапа, мачалгата тук е хан. Имам 200 съобщения, 100 от позарани. Преди да фокусирам, виждам тунка по пижам. Имам 40 25 кукани. Щях да правя рапа, мачалгата тук е хан. Имам 200 съобщения, 100 от позарани. Преди да фокусирам, виждам тунка по пижам. Появиха са много профили фейк. Сикам бен база по-голяма от тая на Дрейк. Седнах по My Way, като Beat by the Day. Още хъмбър тейк и това е бекстейдж на Next Stage. Аз съм бита Калга или Рак. Ще ли мъвам Рак. Аз съм нещо по средата и мъзъм от нещата. Имам 40 25 покани. Щях да правя рапа, мачалгата тук е хан. Имам 10 съобщения, 100 от позарани. Преди да фокусирам, виждам синка по пижам. Имам 40 25 покани. Щях да правя рапа, мачалгата тук е хан. Имам 10 съобщения, 100 от позарани. Преди да фокусирам, виждам синка по пижам. Всяки правим да не знаят, game over разка. Учим се да лаят, но всяк си правим разбра. Точка към джадая, мален ум лая. Имам 40 25 покани. Щях да правя рапа, мачалгата тук е хан. Имам 200 съобщения, 100 от позарани. Преди да фокусирам, виждам синка по пижам. Имам 40 25 покани. Щях да правя рапа, мачалгата тук е хан. Имам 200 съобщения,